Здравейте! Аз съм Лили и днес ще ви разкажа за петото поколение на BMW трета серия, познато на повечето като E90. През април 2006 година този модел печели наградата Световен автомобил на годината. А днес, 19 години по-късно, ще ви споделя интересни факта за тази легендарна генерация. E90 – седана, най-често срещания модел. Продадените бройки от него са 1 800 000. Двигателите. Тук има огромно разнообразие, както от бензинови, така и от дизелови. Но всеки знае, че дизел само дънки, за това да започнем първо с бензиновите. Са 10 на брой. Започват от 316 с 121 конски сили и стигат до 335 с 306 конски сили. На кой са му притрябвали 10? Не знам. И бензин само косачка, дизеловите двигатели са само 8 на брой. От 316 пак, но с 116 конски сили до 335 с 286 конски сили. Интериорът и екстрите. При E90 важи максимата. Колкото повече, толкова повече. Каква ирония на съдбата? В моята кола нямам нито една екстра. Шегувам се. Имам една навигация, която... Но пък за сметка на това в моята кола съм се постарала да ми е цветно, едно такова лилавичко и да не забелязвам липсата на дадените екстри, които ще изброя в момента.